Здравейте и добре дошли във втори епизод на играта Human Fall Flat, където ще довършим и нивото, в което сме миниатюрни. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 19.00 сме наживо в Twitch профилът ми, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Тук има малко паркур. Изи. Така. Това какво е? А, дистанционно, искам много. Ууу, ще управляваме нещо, количка! Количка, чакай, батерии ни трябват. Тая батерия тука. Ти трябва са две, тук има друга. Друго място. Опаля. Аз само падам. Васе, тук има още едно място. Е, чакай малко. Да, да, значи още една батерия ни трябва. Я да видим къде е. Стим да карам колата ръчно. А, тук има нещо, ела. Долу. Да, я го дръпни. А, тук сме си. Дръпни шалтера. Ми... Това ма е топка, ако не се лъжа. Да, да. Малко е стъкнал. Мисля, че трябва да я извадим с колата. Добре, батерията значи трябва да е някъде и там около крана от тия. Мали има динозавър. Мале къде? Така, я да видим насам какво става. А, финишът е доста близо, аз очаквах това ниво да бъде по-дълго. А, тук е още едно дистанционно. Стой малко. Най-вероятно... Качим оградата просто. Да, това ще направя. Ето още едно дистанционно и още една батерия. Тук има две батерии на това дистанционно. Само че... Ние какво трябва да направим с него? А, я пробай с крана да го блъснеш на другата страна просто. Добре, я да я разема батерията, пък зарежи чакай, го това. Чакай се. Да... Не го дърпа. Това аз не... А, не мога. Така. Не. Хвърлям батерията. Не. Добре. Яба! Така няма да стане. Аз мисля, че ще ни трябва, за да прехвърлим батерията, няма да можем иначе. Или а, чакай! Хвани я и я дай нагоре! Чакай! Дай насам! Оп! Мале какъв съм читър! Боже господи! Каква маймуна съм само! Е, това е. Подключиха, че имам турист. Ти си пълен турист, да! Това го знам. Тази пък. Отзад има още, by the way. А, там няма нищо. Нататъка просто продължава нивото. А, какво? Нататъка просто продължава нивото. Ба сега аз мисля да направя най-полезното нещо, което ще направя. Не! Освен! Изхвърля, да. Готово. Тръгвайте с количката, давайте. Аз се кача на нея. Добре, наляво, ляво. Добре, дай. Ще катастрофираме! Назад! Да, назад! Уа-ха-ха, напред! Така. Още, напред. Другото напред, ляво, а така. Ясно. Другото напред. Три, две, стоп! Не бе, имах такова отпред, бе! 3 hours later. Назад, пълен назад, че ме издервихте. Тя управлява в момента. Не давай никога на жена да кара. Добре, излезе топката. Ще кажа аз ти давай. Знаеш колко добре карам, Даш? Да ти вземат книжката дано. Я там не излезе. Идеално да се връща. Я! А, дупка. Корабче. Може ли да избягам? Моля ви се. Не може, идваме с тебе. Моля ви се. Помогнете ми. Искам да избягам от тези двамата. Кибрита на клечка. Ох, ама ти само ми пречиш, ти трулиш. Трябва ни нещо, с което да запалим клечките. А, лупа. Трябва да отклещим тази лупа. Не, трябва да махнем това тупе. Трябва да махнем слънчогледите. Чао. Да. Как можем да ги махнем? Мисля, че просто като дойдеш тук и го дръпнеш. Да.
Еми не знам, виж той е почти. А, има брат вас, той малко. Аз съм... Ти си нека дърна. Абе, дай! Ела е тук. Аз валям едно, ти едно. Ела, така. Стой. То е само едно. Идеално, готово. Абе, не бе, просто тупата. Мареше те обезглавя. Мале, не мога да хвана брат. А, така, за ръчичка. Добре, дръж ме за ръчичка. Добре. Аз се усъкатя себе си. Бах ти, братваря съм. Като гледам как я замахваш. Ами ти ми пречиш. Държиш ми силната ръка, аз с... А. Оп, готово, свалихме го. И пали клечката. Идеално. Давайте камотката, давайте камотката, бързо. Остави го Сашкото. А, да! То ти стана въглен. Кво направи, бе? Да, то... Ама преключи курс. Еми, трябва си по-бърз. Бързо. Чакай. Това тук. Сега взимаме другата. Опаля. Искам да я хвана като хората обаче. Може ли да бутнем лодката? Та така да тръгнем без него. Може да обърнем ако искам. Пазете се, пазете се, пазете се! Точно пък пазете се. Пазете се! Пазете се! Гора! Гора! Готово! Потеглихме! Къде е другия? А, той се дави. Опа, чао! Така. И! Айде! Лека! И сега трябва да се засилим. Абе, той не трябва да умахне. Трябва. Их! Засилваме се на тази въдица! И! От първия път! Let's go! Чо е то? Да видим, дами и господа, колко опита ще им трябват. Единя се бори за живота си. Не мога да ти покажа среден пръст, ма го приеме за среден пръст. Аз ти показвам два средни пръста. И аз. Мхм. И? Да видим. И? Сашко, японеца. Пръдна. А? О, боже мой! Това беше най-жалкият опит, който бе виждал. 3 hours later. Ай, добре. Готово. А, то... То буква... Е, ти сега като умреш, ще те спавне при нас. Буквално мръднах една крачка и стана сейфа. Добре, тука трябва да си построим път, това е лесно. Или да го читнем. Така. Оу. А, ако искате да го минем по правилния път, трябва да вземе това. Добре, някой трябва да го вземе. Добре, вдигай го нагоре. Давайте, помагам. Дърпай. Дърпай. Е, добре, де, той един човек може да го издърпа, аз го вдигам сам. Ей, добре, че всичко направих аз. Така. А, да, е. Сега един трябва да застане отдолу. А, така няма да стане. Един трябва да застане отдолу и да го повдигне. Ехе, гения на Масил. Пусти ме, бе, пречиш ми! Не, не, пусти ме, пусти ме, горе съм! Горе съм! Ай, лека. Да се фани ми главата, Муна. Моите поне. Аз съм цар лъв и ти умираш! Айде, чао. Сега трябва ви блъсна формичките. Майко, алелуя! Е, я чакам малко, бе. Айде, деца, блъснах ви играчките. Я, чакай, чакай. Я повдигни малко. Слизайте да си играете. Аз ще дигам. Така. Съборихме всичко. Аз не знам за какво изобщо се опитват още да се качите, като аз блъснах всичко. Така. Не се омъчим. То не че много ни трябва, де. Къщичка. Трябва да се качи май горе върху това. Легло има тука. А, аз съм до тука. Чакай. Почти. Аз мисля, че от тука ще бъде най-лесно. Чакайте малко. Аз си легнах да спя. А, добре. Аз съм готова. И на Сашко начина става. Оф, ма чакай, че той са лангърка. Какво се? Лангърка. Мали. Оу! Тука има магла. Направи това изглежда доста интересно, да. Добре. Тука е финала. Жу! А,
А той има сейф, не знам за какво помощ искаш. Злобно ме държа за кутрето. Тук има някакви части вътре, които не знам как да взема обаче. Искаш да фърлям ли? Добре. Аз реално мога да стигна до финиша? Ама... А трябва да го счупя май. Ой, не мога. Да, тази стена трябва да бъде разрушена. Я? Опаля! Ооо! Така. Това идва насам. Я да видим. Как да го свържем? Оно моменто. Трябва да изкараме обаче жабата. Ам надуя веднъж. Чакай малко. А, пистана. Васко жабата. На китарата. Карай го. Ама... Е. Еди вкарай го, нали си... Не, то всъщност тя не изпит. Така, това е балон. Надуваме балона, давай! Трябва да експлодира! Да гърми! Уху! Още! Стига толкова! Изкарайте частите да не гръмне! Бързо, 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 бързо! Това какво е? Стрелички! Дайте се го затварям долу да се го гледам в клетка. Разбрах каква е целта, мръдни. Гледай са. Трябва да целим това стрелички. Да, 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 да. А така, забучи го хубаво. Чакай. Да се забучи го хубаво. Пази се. Давай, вкарвай стрелички. Така го нам. Ужас. Пусни и аз мога да го вкарам. Извратена работа. Знай ми, че можеш да го вкараш. Гледай са колко плавно влиза. Направо от първия път. Време е да го изправим. Ще е лошо, ако не оцелиш от първия път. И сега трябва да надуете. Надувам. Ама това не може ли да падне още по-надолу? Обърни, обърни, обърни. Чакай, стой. Още малко назад бъде. А, добре, чем да... Давайте! А! Джу! Суви! О! Още няколко пъти ще трябва. Много ти слабо влизането. Тос пък. Това може би е в задния двор. Там чакай, чакай. Чакай, ти го дръжаш, го насочвам. Аха, тя си знае. Тя си знае. Виждам колко го насочи. Еми не е свикнал. Ми не оцелих дупката. Тая игра има нещо извратено, не се ебавам. Давай! Помпи! Помпай моряка! Ще падне ли? Няш ли още една бомба? Охо! Това беше моето влизане. Айде натам! Ело тука се минава. Не се ли минава оттам? Не. Не. Добре, ще минава. Там има някакъв читърски начин, който обаче не е той. Правилния. Нищо, аз пък ще пробвам там. Еми хубаво. Ето... Крайна сметка. Еми ето го финала, дайте да влезем заедно в него. Изчакай. Нам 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 нам. Е. Тя малко се изсипа. Аз ще постри отново. Откъде? По-скоро ги махни. Отново ще ви барикадирам. Е, то тук не е толкова забавно. Е. Е. Много съм добра е. Мора те изтри играта след клипа. И не влиза никога повече. За ръчичка. О, вижи го какво е, бе. Чай, Васе, дай за ръчичка. Айде, тримата. Let's go! Айдус. Ами, до тук ще приключваме с нивото, успяхме да се справим, надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!